Ден на ключови промени, които засягат всички шофьори, като гласуването на текстовете продължава и в този момент. Една от най-съществените промени е отчитането на средна скорост на движение. Това отчитане ще става от камерите на тол системата и предимно ще наблюдава шофирането ни на автомагистралите. Така ще се засича времето, за което сме минали от едната камера на тол системата до другата камера на тол системата. На база на това време ще се изчислява и скоростта, с която сме карали, и ако тя е над разрешената, то ще бъдем глобени. Още нещо много важно. Вече ще можем да бъдем спирани и снимани от автомобил на полицията, който не е обозначен като такъв. Полицаите в него обаче трябва да бъдат с униформа. Общинските камери вече ще следят за повече нарушения и също ще можем да бъдем глобявани от КАТ, ако сме направили нарушение в града. Така, ако караме с над 40 км над допустимата скорост, не само ще бъдем глобени с 600 лева, но и ще ни вземат книжката за 2 месеца. При повторно нарушение на каквото и да е ограничение, глобата става двойна, а отнемането на книжката ще е за 3 месеца. Ако до сега са ни наказвали с 10 лева за липса на документи в нас при проверка, вече ще дължим 30. Ако не спрем на знак стоп, санкцията се увеличава от 50 на 100 лева. 150 лева вече ще е глобата за минаване на червен светофар или ако не спрем на пешеходна пътека. Ще е нужно обаче за задължителен преглед на автомобила да сме платили не само данъка си, но и всички връчени глоби. Здравейте, депутатите посветиха цели